Здравейте, прекрасни хора! Няма как да буквално в последните часове на отминаващата 2018-та да не се включа, за да ви кажа много-много топло и щастливо посрещане на празниците. Нека да бъде радост в душите на всички нас. Забавлявайте се, наслаждавайте се, имайте истински прекрасни мигове с любимите ви хора, защото са в момента на прага на новото, което предстои. Нека да изпратим старта 2018 година с благодарност, с забавление, с така вдъхновение, с всички от тези прекрасни неща, които преживяхме през тази година. Нека я изпратим с истинска благодарност, така че в нас да се влее потока на всичко ново и прекрасно, което предстои, да бъдем готови за новата година. Знаеш, тук където се намирам аз в момента, във Виетнам, някъде във Виетнам, всъщност тук вече е почти в навечерието на новата година, остават буквално броени часове до новата година. Знам, че малко по-късно ще дойде и в България, но така или че всички ние се намираме в момента в различни точки на света. Знам, че тази страничка, това място ни обединява, където и да се намираме, в която и точка на света. Нека да бъде светъл празника, нека да бъде топъл, нека да бъде споделен, нека да бъде щастлив, забавлявайте се и ще се видим отново следващата година. Това наистина звучи невероятно, но да, това са буквално последните часове от тази прекрасна, отминаваща 2018-та. Нека да изпратим с огромна благодарност и нека с отворени от радост сърца да приемем идващата прекрасна и вълшебна нова година. Имай медена, дъгична, магична и истински прекрасна и споделена новогодишна вечер. Ще се видим следващата година. Много се вълнувам, прегръщам ви всички, прегръщам и теб, изпращам ти целувки и до скоро. До скоро, вълшебна вечер!